Здравейте! В днешното видео искам да покажа този смарт часовник Xiaomi Watch S3, който идва в комплект с Xiaomi 14 Ultra, който също имам и на който също ще направя видео ревю и анбоксинг. Просто искам да го изтествам, да го ползвам няколко дена преди да кажа каквото и да е, за да мога да споделя мнението ми. Часовника, който имам днес, е черен на цвят. Както казах, идва в комплекта на Xiaomi 14 Ultra. Някои от ключовите му характеристики са, за по-запознатите от вас са видели, може да се сменя рамката на часовника, да бъде в различни цветове. Батерията му се предполага, че издържа до 15 дена. Дали е така, ще разберем. Има също така различни режими за спорт, като това, което мен ми направи впечатление, те промотираха, е, че има режим за скьори. Аз самия не знам какво значи това, но ще се опитам да видя какво значи. Не съм скьор, но ще потърся информация. Поддържа телефония, Bluetooth телефония, може да дигате през часовника, да говорите, има вграден микрофон и колонка. Също така поддържа стандартните функции, като измерване на пулс, стрес, сън, всичко останало, което може да се сетите стандартно за часовник от такъв клас. И има GPS, което ще бъде изключително полезно за хора, които обичат да бягат, хора, които обичат да се губят сред природата. Така че, може би, това видео ще ви помогне да разберете дали този часовник е за вас. Нека преминем към анбоксинга и видим какво съдържа кутията и как изглежда часовник. Посрещане часовника. Черна гумена каишка има закачена към него. Черен матов цвят, доста приятен бих казал. Едно 1,43 инчов екран, два бутона отстрани. Отзад, разбира се, имаме всичките сензори за измерване на различни неща. Това са двете койлчета за зареждане. Тук виждаме микрофон. От тази страна имаме високоговорител. Нека видим дали имаме някаква батерия. Да, светна, Xiaomi HyperOS. Той е с новата операционна система на Xiaomi. Сега нека видим какво друго има. Разбира се, доста дебела книжка с инструкции, която нямаме нужда. Това е зарядното му, както може да видите, абсолютно стандартно зарядно, нищо особено, няма нещо фенси. Магнитно предполагам, нека разберем. Да, магнитно закрепване. И другия край на зарядното е стандартно USB-A, което е малко разочароващо, надявах се да е Type-C, защото това е умиращ стандарт, поне за мен лично. Но, какво такова? Предвид, че дават 15 дена живот на батерията, няма да се налага да го използваме всеки ден. Така, избираме език и вече стигаме момента, в който трябва да го съединим с нашия телефон. Аз това ще го направя след малко и може да видим как изглежда интерфейса. Часовника вече е свързан с телефона, имаме достъп до менюто и нека набързо погледнем какво имаме. Започваме с кратко обобщение. Първо, това е бутона за достъп на менюто и тук имаме бутон, който прави две неща. Едното е, може да програмирате каква функция искате да изпълнява с еднократно натискане и при задържане включва, изключва или рестартира часовника. Този бутон достъпваме менюто и менюто изглежда по този начин. Абсолютно стандартно меню за повечето часовници, които са с Android или Wear OS, да сме по-точни. Виждаме абсолютно всичките стандартни функции, които нека ви покажа само. Виждаме, че имаме карти, обаче каква е ловката? Използва ап, наречен Xiaomi Pay,
който съответно не работи в България. Така че реално не може да плащате с телефона. Някои други по-интересни неща. Плъзгайки отгоре надолу имаме нотификациите си. Плъзгайки отдолу нагоре виждаме менюто за бърз достъп. Тези функции могат да се променят както на вас ви е удобно. Реално имаме за момента Do Not Disturb, Silent. Това е функцията наречена Raise to Wake, т.е. като си завъртите ръката той да светне. Настройки, фенерче, Battery Saver и някакви други неща, които са нерелевантни към момента. Плъзгайки от дясно наляво имаме меню, аларми, евенти, като тук разбира се отново това е нещо, което може да модифицирате и да променяте какви уиджети да виждате тук. Но това е бърз достъп до, да речем, уиджетите, които искате да използвате. И плъзгайки от другата страна, съответно пак имаме 3 уиджета, които можем напълно да конфигурираме. Плъзгайки наляво или надясно, може да имате 6 или 8 уиджета тотално, които да ви помогнат с някакви бързи функции и достъп, които искате да имате. Било то до режим за тренировка, до мониториране на някакъв Vital Stat и така нататък. Виждаме, че използват съвсем стандартни къщи за часовници. Просто бутате пинчето, издърпвате и си слагате каквото искате. Това е една от функциите, които са изключително приятни за този часовник. Реално можем да махнем металната рамка и то не просто да я махнем, ами може да сложим друга, което позволява да стилизираме часовника абсолютно по наше усмотрение, което значи, че той е доста универсален и може да служи за абсолютно всякакви поводи. Може да отидете на него да тренирате в фитнеса, може да отидете примерно на сватба, може да отидете на плажа, може да отидете на дискотека и да имате персонализация за абсолютно всеки един повод. Това е накратко за часовника. Може би само ще вляза сега в настройки да ви покажа колко силен е звука, защото аз бях доста изненадан колко силно звъни. Нека се опитам да го накарам да звънне. Това е звука от часовника. Това е все едно ми звъни телефона, буквално. Има абсолютен всякакъв набор контрол на колко са силни звуците. Аз в момента съм ги сложил до средата. Това съм го увеличил нарочно, тъй като просто исках да ви покажа. Сега ще го намаля, защото е много силно. И това е накратко за часовника. Смело като заключение мога да кажа, че си заслужава. За цената, от която се продава в момента в България, което е между 279 и 299 лева, според зависи от къде си го закупите, получавате много часовник за малко пари. С този живот на батерията, който е промотиран да бъде до 15 дена, но дори и 10 да е, за мен това е по-добра инвестиция от Apple Watch. Знам, че Apple Watch са може би най-доброто на пазара и съм съгласен до някъде, че са. Просто не смятам, че цената на Apple Watch е оправдана. 900 лева за часовник за мен не е оправдана цена. Имах Apple Watch, имах iPhone, не бях доволен от iPhone, махнах iPhone и следователно и Apple Watch. Въобще не съжалявам, че съм си взел сега този по-евтин часовник. За мен има същите функции, върши същата работа и имам по-висок живот на батерията. Благодаря ви, оставам на разположение за въпроси, ако имате в коментарите. До скоро!